Внимавай на думите ми, преклони ухото си към беседите ми, да не се отдалечават от очите ти, пази ги дълбоко в сърцето си, защото те са живот за тези, които ги намират, и здраве за цялата им снага. Аз декларирам, че Твоето Слово Боже е моята светлина, е моят живот. То е храна за духът ми, храна за душата ми и здраве за тялото ми. Живея според Словото Ти днес и заявявам, че Неговата могъща сила действа в мене, действа около мен и чрез мен. И докато размишлявам върху Твоето Слово и наблюдавам и внимавам да правя това, което Словото казва, Твоето Слово става реалност за мен. И това е основата, поради която аз знам и съм убеден, че никога няма да бъда болен, разорен или победен. Словото Ти расте мощно в мен, преобладава и произвежда здраве в мен, във всяка област и част от моето тяло. И аз отказвам да бъда жертва и постоянно да живея от тези болести, от слабости и недъзи. Защото какъвто е Той, такъв съм и аз в този свят. И аз декларирам, че аз съм силен и здрав. И болестта няма право в моя живот. Тялото на Исус беше наранено и разчупено за мен. И аз отказвам да бъда сломен и победен. От каквато и да е немощ, от каквато и да е болест. Божието помазание върху мен, Неговото присъствие е очевидно в живота ми. И аз декларирам, че преживявам чудо всеки ден в живота си, чрез силата на Божия дух, в името на Исус. Аз съм по-висш от Сатана. Следователно, той няма власт над мен. По-велик е този, който е в мен, от този, който е в света. Никаква болест не може да живее в тялото ми. Моето тяло е храм на Святия Дух. Следователно, то е лишено от всякаква форма на болест. В името на Исус. Нека да хвалим Господа с още една песен.